Хора, аз съм... Даймато, изберете го до мен Венио, ми сега ще играем на пейнтбол. Ела бързо. Виж, значи, цъкните белката с десен бутон на Join Bull. Готово. Окей. И сега трябва да чакаме. Ау! Искаш ли на друга игра да играем? Може. Пиши сервер. Не ми казвай, че не знаеш как се пише сервер. Не бе. То. Ама аз не знам какво стана. Появи ли ти се една картинка? Не. Сервер, ладно, напиши хъб. Хъб. Сам, какво? Хъбу. Хъб, само Б. Хъб. Хъбна ли са? Знам нещата. А? Тоест, какво трябва да стане? Къде отиде? Отиде ли там до главното меню? Не. Напиши хъб е така, хъб. С наклонна черта. Хъб. Какво да напиша пак? Хъб! Добре. Виж в чата, че го пиша наклонна черта. Хъб. Без точката. Наклонна черта хъб. Написа ли го? Да. Къде си? Дай да те видя. Аз скачам. Сега цъкни компаса на Games. Виждаш ли Games? Да, Games. Games и сега цъкни оная звезда от края. Виждаш ли? Да. Цъкни я. И? И цъкни зелената слаймбол. Виждаш ли го? Зеления. Да. Цъкни го. Така, сега къде ще... Ела. Тука. Цъкни табелката... виждаш ли Stronghold? Това? 4. Да. 4. Цъкни го с десен бутон. Вътре ли си? Да. Сега цъкни тая Nether Stars. Виждаш ли го? Да, готов И съм. си избирай нещо. Играл съм го, окей. С Square. Какво ще избра? Аз избрах Blaze. И аз така. Той е най-много макефи. Колко хора сме? Боячко сме. Ти знаеш ли, че Блейза, бола му е, виж, Breaking 2, Infinity 1, Flame 1, Punch 1, пък на скелета е по-слаб. Пък това е скелета, на това е такова. Блейз. Почнахме. Виждаш ли къде сме? Ела, аз съм за теб, ела да сме ти, ми искаш ли? Айде, давай. Ама няма цели, бе! Не те цела аз. Ела, не там. Аз умирам. Какво? Аз умирах вече. Що? Тук във водата ли падна? Това моя. Края паднах. Майка му. Абе, то само бута! Аз го бутнах това, спокойно. Браво. И вече имате... Вениум, ти имаш един живот, бе. Код направя. Умря ли? Умря ли? Не умрях още. Той ще умре. Не, ще му уби. Фак. Не, ще падна. Омага, то ме стласка и добре, че ме стласка, ако не щях да умра. Вениум, това си ти. Help me. Ето хелпа ти. Къде той е, бе? За кого ме удари? Къде си, бе? Това ли си, бе? Не. Ще удара. Не! Човек! Ще му убиеш.
Сори, човек. Ела, тук се качим. На видимо. О, мога това падна. Ага. О! И ти ли падна? Да. Ама, не паднах от това, ама... Аз умрях, ама ми остават още 2 живота. Ей! Мене остава, това ми е последният живот, май. Аз и още един сме на 2 живота. О! Това ма попали, сега сигурно ще ти съм. Сега идвам. Ньо, падна ли? Не съм падал. Сега идвам. Дръжте. Къде си? Това ли си? Да. Това Аз- си. Да. Не! Бутна ма. Стъпанай! Спокойно, държай си. Не! Подпали го, давай! Падай от ща, бе! Падай! Падна ли? Май ще ме изкара. Изкара ли та? Да, изкара ме. Жалко, Вени умнула. А не! Още не те. Как го изкараме вече? Не! Шит! Остана, Нищо то ма дразни, обима. Та, ящи лък. Пак на секаба, искаш ли? Аре. Ай в арената. В Mushroom 2, виждаш ли къде е до мен? Да. Mushroom 2, ти вътре ли си? Не, 4 от 4. Не е 4 от 4. Точно така е, 4 от 4. Окей, аз съм в нея. Ама аз не съм. Ще можеш ли да излезнеш? Мисля, че да. Да, мога. Сега излезам. Не, маш ще се ме убият. Така толкова. 3 секунди. Нека, давай. Чакам те. Тук колко много хора има. Охо. След 20 секунди. След 10 секунди. 5 секунди. 3 секунди, 20. Почваме. Самоубивам се! Да, дами и господа, сега самоубивам на бързичко и веднага след това спирам видеото, защото YouTube има лимит за жалост. Тъпия лимит. И се умирам да се съберем с Веню. Ела, Веню, да се съберем, да свършим клипа. Къде си? Не знам. Ето ма. Ела до мен. И това мислим да е от нас. Я цъкни F5 за малко. Виж, мърдат ми са бузите. Браво. И това мислим да е от нас. Довиждане, уважаеми хора. Баба.